Марката Пират. Той ще ви обясни за Аз апарат. предлагам апарат модел 201 с 32 см антена. Това е моята награда, аз мога да се меря с Владо. Кажи си имената, Наско казвам. да знаят, защото има много хора, които не те познават. Бе, Наско, кажи откъде си точно? От Хармали съм, значи... Кога правиш апарати? Доста години правя апарати, значи като се появявам на пазара стана 2-3 години. По-така, официално във форуми и така нататък. Значи пуснал съм в момента процедура за правене на друга фирма, старата съм е закрил, да мога и аз като Владо да пусна с серийни номера и да си е всичкото преда на нещата, да. Значи също и давам гаранционна карта с инструкции за експлоатация, фактурата вече след като излезе фирма. Браво! В момента няма. Думата има производителите Блистол, Ахмет Марчев. Ахмет Марчев съм аз, от Блистол металодетектори. В томболата ще се включим с талони за отстъпка за нашите детектори. Не, ти кажи, че си подарил. Значи той, между другото, сега ще направим снимка, той е един метал детектор, последен модел с две сонди, подари на най-малкия търсач на Рамадан Чуло, сина му, ще направим снимка. Търсачите, вчера подарихме Добре, ще подарят спокойно. един брой металодетектор на един от най-малките участници в събора РХ. Където го нямаш от търкането. Нещо е закачил, за това го няма. Тук е. Един брой най-новия металодетектор. Модела Блистол LTC64 Higgs версия 3 с голяма сонда 38 см и стандартна сонда 28 см. Това направихме като подарък в този район. Допълнително в томболата ще раздадем 3 талона с стъпка 100 лева за покупка на Блистол детектор и 30 талона с стъпка 30 лева отново за Блистол детектор. Това ли? Значи това е. Ела да почваш процедурата. Ама не, нека някой независиш. Айде, председателю мой. Думи да кажа за регистрация. Да. Всички председател дава думата. Това остава досаден. Чакай, ти го сега. Това остава досаден за пореден път да ви кажа сега. Няма фабричен номер, който има апарат да си пусне заявление за регистрация към Министерството на културата, ако иска да няма проблеми. Затова, като свършим томбулата при председателя господин Илиев, всеки да си вземе молба за Заявление за пускане регистрация. Ако не дойде при мен в сайта на федерацията ги има заявленията, да си изтегли, да го попълни и да го прати с обратна разписка, примерно до Министерството на културата. Има ли някаква промяна в законната уредба? Чакайте, кажете кой бъде са тегли. Да, аз съм регистрирана в полицията. Доктор регистрирана полицията, какво прави? Няма, значи за момента от 3 до 6 години, втора награда 5000 лева. затвор от 3 до 6 години. Награда бой преследване по къра.